Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle, където ще стрим игра. Ами, как по-точно да направя игра? Сега ще видим. Първо, трябва да се захвана с някаква масичка или нещо от този род. Ето така. След което да направя стойката. Колко не там направих? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Бум. Ето така. Сега трябва да издигна това. Ами, ето така е добре. Ще се опитам да направя нещо като PlayStation. Сега ми трябва някакви кабели. Не. Е, с това ще ги направя. Трябва ми бяло. Опа, не. Ето така и сега да направя една конзола, която ще бъде черна, именно някакъв PlayStation. Къде отиде това? Ето го. Бум. Не беше много удачно да го правя така с този цвят, защото стана твърде еднакво, но това беше просто съвпадение какво да се направи. Сега ми трябва някакви копчета, леле, дано не са бъгнали копчетата. Опа. Кавър. О, не, стига бе, отново ли ще гледам просто ти. Бяло. Така. Бяло и... Опа. И зелено ми трябва. Blue. Dark green, Е, това ми трябва. Така. За жалост ние виждаме глави, но... Какво да направя, че това тъпо нещо на мен ми бъгва. Сега трябва да направя два джойстика, които ще бъдат с друг цвят, да речем, какви да бъдат, не, всъщност един джойстик става. Джойстикът изглежда последния начин, тук имаме едно такова. Всъщност мога да направя тия старите класическите джойстици, да, ще бъде по-яко, което значи, че правя една ето такава, всъщност даже ето такава основа. Бум. Ако някой ги помни. Чакайте, ето така. Запълвам. Сега тук ми трябват различни цветове. Значи, baby blue, lime green, white и red. Така ще ги добавя. Ето го нашия джойстик, това мога да го премахна, за да стане малко по-кул. Ето така. Еми, горе-долу изглежда добре. Проблемът е, че не виждам цветовете. Следва да направим някаква игра и аз имам страхотна идея за това. Не. Чакайте. Голд. И сега ми трябва блю. Един вид направих Супер Марио. Проблемът е, че нямам време да направя Марио. Ще трябва да оставя играта така. Всъщност може един време. Ето така. Еми, и аз следам това на какво прилича, ама се надявам да се хареса от хората, пък да видите какво са изтворили. Тук имаме опит за направата на Xbox контролер ми се струва, но за толкова време човекът не е успял да направи нищо. Следва панталон. Поне на мен на това ми прилича. Тук имаме пак мена и това изглежда добре, затова ще му дам good. Следва някакво фонтанче, за което няма да гласувам, защото не знам каква е тази игра, няма разбирам я. Тук пише Rules, има правила. Така, това е моята поза, която направих. Щеше да изглежда много по-яко, ако се виждаха и цветовете. Някой виждам, че ми дава Epic.
Legendary! What the fuck? Тук има много пакмена, само че няма... Такова. Няма тези, които трябва да бъдат изядени. Ще дам окей за това. Следва Каролина, която е направила... Това лаптоп ли трябва да е? Или от уния... И аз не дам, дам окей, защото не се разбира. Тук имаме опит за направата на PlayStation или нещо подобно, както аз го направих. Окей. Тук имаме Minecraft, само че само монитор и как ще играеш Minecraft само с монитор? Никак. Давам окей за това. Следва аркадна игра, където... О, има и джойстиче. Давам окей, защото няма игра и е само прозорец. И... Аз... Печелих с 108 гласа! What the fuck? Това не ми се е случвало от не знам кога. Хора, това ми е 17-та победа, откакто играя Minecraft Build Battle. Днес явно е някакъв специален ден. Може да видите 17 победи имам. Не мога да повярвам. Надявам се и на вас да ви е харесала идеята, която направих. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и дори че гледахте. Бай-бай!